Ученици от родопското село Биркова заснеха филм, който разказва историята на тяхното училище. От барака до нова сграда. Той е част от проекта "Гласът на киното" на Национален фонд "Култура", който показва колко важен и силен е детския глас, когато се чува обаче. Училището, така се казва филма на децата, имаше официална премиера в основно училище "Доктор Петър Беран" в село Биркова. Там беше и нашият екип Ангел Озунов и операторът Осман Маджиров. Днес ми беше много студено в училище. И на мен, а и вътре е тъмно и не виждам добре дъската. Да имахме много училище, като по филмите. Да, ще е страхотно. Това е много скъпо. Кой ще направи едно ново училище в едно забравено сърце като нашето? Да, но не ли пречи да си помечтаем, нали? Една мечта на много поколения. Учили в сграда, в която е тъмно, студено и в която покривът тече. И е далеч от условията на едно училище. Може би и за това сценарият на филма е точно този. Темата е избрана от учениците, които застават и пред обектива на камерата. Моята роля беше учителката на един клас, който мечтаеше да има ново училище. А самата ти мечтаеше ли да има такова училище? Да. Снимачният процес, той бил доста интересен. И да, това остана един незабравим момент. Предполагам, че за първи път заставаш и пред камера. Да. Лесно ли е? Не много. Режисьорът на филма Христомир Сърбинов споделя, че снимките са били удоволствие за екипа, но и предизвикателство. Това е първият ни такъв филм. Доста неща сгрешихме, доста неща научихме. Всъщност най-голямото предизвикателство беше тези деца да ги извадим от зоната им на комфорт, там където те са затворени в тяхното общество, където отговарят с една дума да, не, да ги провокираме да напишат сценарии, да провокираме тяхната креативност, желание да участват в нещо, което за тях е непознато. И надявам се, сме оставили зрънце в тях желание, мечта, възможност да се реализират дори в сферата на киното, ако искат. Филмът показва ежедневната борба на един клас, на един учител да постигнат мечтата си за ново училище, но и живота извън класната стая. А снимачният процес изправя децата пред предизвикателства. Освен незабравима емоция, снимките на този филм са и повод за равносметка. Всичко може да бъде постигнато, стига да има желание. Ти самия какво научи от този филм? Че постигаме мечтите си. Лесно ли се постигат мечти? Не. Днес в малкото велинградско село Биркова вече има ново, съвременно училище, отговарящо на всички европейски стандарти. Сега е ред на учениците да покажат добри резултати в клас, а не само на снимачната площадка.